Направило си косенцето босенцето гнезденце. Снесло си яйчица. Дошла кума Лиса под гнездото и рекла: „Косе босе, дай ми едно яйце. Дойдоха ми тата и мама на гости. Ще им сваря чорбичка.“ Косенцето й дало едно яйчице. На другия ден пак дошла кума Лиса и рекла: „Косе босе, дай ми яйчице. Дойдоха ми кака и бате на гости.“ Косенцето пак и дало. Днес тъй, утре тъй. Останало на косенцето само едно яйце. Дошла пак кума Лиса и рекла: „Косенце, босенце, дай ми яйчице.“ „Нямам, Лиски“, отговорило косенцето. „Като нямаш, тебе ще изям.“ Заплакало косенцето. Дало си и последното яйце. На сутринта минало куче през гората. То видяло косенцето, че плаче, и попитало: „Защо плачеш, косе босе?“ „Как да не плача, кученце? Всяка сутрин идва кума Лиса и ми взема по едно яйчице. Вземи ги всичките. Не можах да си отвъдя пиленца. Тази сутрин пак ще дойде. Нямам какво да й дам. Сега мене ще изяде.“ „Не плачи, косе босе. Аз ще се скрия ей тук в шумата. Като дойде кума Лиса да ти иска яйчице, ти й речи: „Нямам, Лиски, яйчице. Ей там в шумата има кокошчица. Вземи нея.“ Кучето се скрило в шумата. Дошла кума Лиса и рекла: „Косе босе, дай ми яйчице.“ „Нямам, Лиски, яйчице. Имам една кокошчица. Ей там, в шумата. Ако искаш, вземи нея.“ Кума Лиса се зарадвала и взела да рови из шумата. Кучето изскок, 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 кучето изскочило и я подгонило. Тя бяга, той я гони, тя бяга, той я гони. Най-после стигнала до дупката си и се скрила. Кучето клекнало пред дупката. Чакало да се подаде кума Лиса, да я хване за шията. Кума Лиса не знаела, че кучето варди вън, и взела да пита краката си: „Я кажете, краченца, как викахте, когато ви гонеше кучето?“ „Беш, Лиске, да бягаме! Беш, Лиске, да бягаме!“ „Мили какини краченца, кака ще им купи чехлички?“ „Ами вие, очички, как викахте?“ „Беш, Лиске, да бягаме! Беш, Лиске, да бягаме!“ „Мили какини очички, кака ще им купи очилца?“ „Ами вие, ушички, как викахте?“ „И ние тъй викахме: Беш, Лиске, да бягаме!“ „Мили какини ушички, кака ще им купи обички?“ „А ти, опашчице, как викаше?“ „Дръж, куче Лиса, за опашката! Дръж, куче Лиса, за опашката!“ „Тъй ли? Чакай да те дам на кучето!“ И кума Лиса си подала опашката навън. Кучето я хванало за опашката и започнало да я тегли. Лиса се дърпа навътре. Кучето тегли навън. Тя навътре, то навън. Най-после я издърпало и скок върху нея. Разкъсало и кожухчето.